Небето аленееше, луната вече изгряваше и аз подканях коня да бърза. Баща ми не знае, че съм тук. Не ме пускат тук, страхуват се да не би да стана актриса. А майка ми ревнува. Вече е против мен, против пиесата ми, против представлението. Неприятно ми е, че на тази малка сцена вместо нея ще има успех за реч нея. Майка ми е талантлива и умна актриса, но живее безсмислено. Постоянно се мъкне с този белетрист. Въобразява си, че театърът е смисълът на живота. А за мен съвременният театър е рутина. Без театър не може. Нужни са нови форми. Нови форми са нужни. Ако ги няма, по-добре нищо да няма. А езерото ме привлича насам, като че ли съм чайка. Сърцето ми е изпълнено с вас. Обичам ви. На мен ми е много по-трудно. Аз получавам само по 25 рубли на месец. Работата не е до парите. И беднякът може да бъде щастлив. Така е на теория. А в действителност, аз, майка ми, двете ми сестри и братчето ми сме само на една заплата. Задушно е. Навярно, нощта ще има буря. А нали трябва да се яде и да се пие? Защо винаги ходите в черно? Скърбя за моя живот. Аз съм нещастна. Защо? Баща ви не е богат, но е добре материално. Ама вие все философствате или говорите за пари. Според вас няма по-голямо нещастие от бедността. Но аз ви обичам. Купнея за вас. И не ме свърта от дома. Всеки ден изминавам 6 версти пешком до тук, 6 версти обратно, а срещам само равнодушието ви. Естествено, че никой не иска да се ожени за човек, който няма какво да яде. Глупости. Не, братко! На мен на село не ми понася и ясно, че не мога да свикна тук. С нощи, например, си легнах в 10 и сутринта се събудих в 9 с чувство, че мозъка ми е залепнал за черепа от дълъг сън. Такива ти а след обяд, ненадейно, пак съм заспал и сега се чувствам като разнабитен. Кошмар някакъв края на краищата. Мария Илична! Моля ви, бъдете така добра. Помолете татко си да отвърже кучето. Непрекъснато вие. Сестра ми цяла нощ не е спала. Вие говорете с баща ми, аз не мога. И моля ви, не настоявайте. Значи нощта с кучето пак ще вие. Ама че работа. Никога не съм живял на село според желанията си и винаги съм си заминавал с удоволствие. Сега съм в оставка, няма къде да се дяна. И косата, и брадата са ти рошеви. Добре ще е да се подстрижеш. Трагедията на моя живот. Жените никога не са ме харесвали.
Вълнувате ли се? Да, много. Майка ви. Нищо. От нея не се страхувам, но... Тригорин. Известен писател. Страх ме и ме е срам да играя пред него. Млад ли е? Да. Разказите му са чудесни. Не зная, не съм ги чел. Във вашата пиеса е трудно да се играе. В нея няма живи хора! Живота не трябва да се изобразява такъв, какъвто е. Или какъвто трябва да бъде. А такъв, какъвто е в мечтите. Се пазите. Доктор сте. Отлично знаете, че влажният въздух е вреден за вас. Искате да страдам ли? Снощи цяла вечер нарочно стояхте на терасата. Признайте се, че Ирина Николаевна ви харесва. Всички сте готови да паднете по очи пред актрисата. Всички. Щом в обществото обичат актрисите и се отнасят към тях не като към търговците, например, това е вреда на нещата. Това е идеализъм. Жените винаги са се влюбвали във вас и са увисвали на врата ви. И това ли е идеализъм? Жените са се отнасяли към мен с много хубаво чувство. Обичали са у мен най-вече превъзходният лекар. Преди 4-5 години, вие помните, в цялата губерния бях единствения почтен акушер. А и винаги съм бил честен човек. Скъпи мой. Значи 73-та година на Панаира в Полтава тя игра изумително. Какъв възторг! Чудесно игра! А случайно да знаете, къде е сега комикът Павел Семенович Чадин? В ролята на Разплюев беше неподражаем. Търпи, луна, какой-то страх невольный. Много по-добър от Съдовски. Уверявам ви, много уважаема. Къде е той сега? Вие питате за някакви допотопни хора. Отде да зная. Пашка Чадин. Такива вече няма. Западна сцената Ирина Николаевна. Преди имаше могъщи дъбове. Сега само по-добре. О, вие почтенни стари сенки, които се реете нощем над това езеро, приспете ни и нека ни се присъни онова, което ще бъде след 200 000 години. Хора! Лъвове! Орли! Яре
рибици! Безмълвни риби, обитаващи водата. И уния, които не могат да се видят с око. С една дума, целият живот. Целият живот завърши печалния си кръг и угасна. Вече хиляди векове, откакто земята не носи върху себе си нито едно живо същество и тази бедна луна напразно пали своя фенер. По ливадите вече не се събуждат с вик жерави. Жерави! Студено! Студено! Пусто! Пусто! Страшно! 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 Телата на живите същества са потънали в праха и вечната материя ги е превърнала в камъни, във вода, в облаци. А душите им са се слели в една. Общата душа на света. Това съм аз. Но това са декадентски братве. Дяволът, баща на вечната материя, се страхува да не би у вас да възникне живот. Всеки миг извършва във вас обмяна на атомите, както в камъните и във водата. И вие непрекъснато се променяте. И малко по малко ще се превърнете. Сложете си шапката. И земята, и светлия Сатурн и луната. А до тогава ужас! Ужас! Доктора, свали шапка пред дявола. Бащата на вечната материя. Стоп! Стоп! Спри! Свърши! Стоп, спри! Представлението свърши. Но защо се сърдиш? Нали предупреждаваше, че всичко е шега? Затова се отнасях към представлението му като към шега. Сега излиза, че е написал велико произведение, представете си. Искал е да ни получи как трябва да се пише и какво трябва да се играе. Капризна, самолюбива момче! Той искаше да ти достави удоволствие. Наистина ли? Наистина, да не избра някоя обикновена пиеса, а не накара да слушаме тези декадентски братвежи. Претенции за нови форми и нова ера в изкуството. А според мен няма никаква форма. Просто лош характер. Всеки пише както иска и както може. Нека пише както може и както иска, само да ме остави на мира. Вижте, абсолютно никой няма право да отделя духа от материята, защото самият дух може да бъде съвкупност от материални атоми. Вижте, добре ще бъде да се опише в пиеса, а после и да се изиграе за това как живеем ние, учителите. Трудно живеем. Костя! Синко! Костя! Моля се, мила. Константин Гаврилович! Ехо! Ехо! Константин Гаврилович! Браво, браво! Любовахме ви се. С такава външност, с такъв чудесен глас. Грехота е да сидите на село. Вие определено имате талант. Чувате ли? Непременно трябва да постъпите в театъра. О, това е моя мечта.
Позволете да ви представя Борис Алексеевич Тригорин. Толкова се радвам. Чета всяка ваша книга. Странна пиеса, нали? Аз нищо не разбрах, но гледах с удоволствие. Играхте искрено. Декорът чудесен. Навярно в езерото има много риба. Да. Аз всъщност най-много обичам да стоя на брега и да гледам плувката. Аз мисля, че човек вече опознал насладата от творчеството, не познава други наслади. Не бива да му говорите такива неща. Обърква се, когато му говорят хубави думи. 75-та в операта в Москва великият Силва взе долу надолу. И в този момент в галерията е седнал басът на нашите църковни хористи. И се чува отдолу, нали? Може да си представим всички как се засмяхме и отдолу се чува браво Силва с цяла октава по-ниско. Ей тъй. Браво, Силва! Театъра направо замря. Трябва да тръгвам. Татко ме чака. Да знаете как не ми се тръгва. Останете. Не мога, Пьотър Николаевич, не мога! Останете! Само час толкова. Нещастна девойка. Покойната й майка завещала на баща и цялото си състояние до копейка. А сега горкото момиче е без нищичко. Защото той вече завещал всичко на втората си жена. Кучето пак вие. Хайде да се прибираме, заболяха ме краката. Или Афанасевич, моля ви, отвържете кучето. Страхувам се, Пьотър Николаевич, че в камбара може да влязат кръци. Там има просо. И всъщност той не беше певец, а хорист. И с цяла октава по-ниско. А каква заплата получава един църковен хорист? Константин Гаврилович! Вашата пиеса ми хареса извънредно много. Талантлив сте, трябва да продължите. Взели сте сюжети с областта на отвлечените идеи. Така е, художественото произведение непременно трябва да изразява някаква голяма мисъл. Само сериозното е прекрасно. Знаете, че съм живял разнообразно изкус. Доволен съм, но ако имах щастието да изпитам душевния подем на художниците, които творят, щях да се пренеса по-далеч от земята. Към висините. Къде е Заречна? И още нещо. Във всяко произведение трябва да има ясно определена мисъл. Трябва да знаете за какво пишете. Иначе, ако тръгнете по този живописен път без определена цел, ще се заблудите. И вашия талант ще ви погуби. Къде е Заречна? Отиде си. Константин Гаврилович! Майка ви се безпокои! Чакай ви. Почакайте. Искам да поговоря с вас, искам да ви кажа нещо. Аз не обичам баща си. Сърцето ми е открито за вас. Не знае защо, но с цялата си душа чувствам, че сте ми близък. Помогнете ми. Помогнете ми, моля ви. Иначе ще направя някоя глупост. Ще се надсмея над живота си. Ще го похабя. Не издържам повече така. Аз страдам и никой не знае моите страдания. Обичам Константин. Колко любов! О, магиосническо езеро!